Здравейте, аз съм Николай Тодоров. Да, искам да поговоря с вас за някакви теми, например, като да поговорим за книгите. Какви книги четете? Аз чета най-различни книги. Например, като Хари Потър, да кажем, някакви по-фантастични книги. И в принцип аз обичам да общувам с приятели. Имате ли много приятели? Добри приятели или не чак толкова? С приятелите в принцип трябва да се забавлявате. Трябва да правите влогове, различни неща или пък просто да се забавлявате. Искам да ви попитам какво искате да учите в училище. Аз предпочитам да уча пространствен дизайн, перспектива, физика, химия, биология, математика и български. Това е. Какво ми е, например, музика. Музиката има много различни видове музика. Аз винаги съм се чудил за какво ми е музика. Ето за какво ни е да изучаваме музика. Как? Ви кажа, искам да поговорим за още нещо. Какъв трябва да ви е компютъра, за да можете да правите различни неща? И с какви програми трябва да работите? Искам да ви препоръчам една програма за клипове, казва се Pinnacle Studio. Ще гледате, я много хубава. Да поговорим и какви влогове аз да правя. Пишете на коментарите въпросите ми за влоговете. И искам да кажа, аз почитам да правя някакви забавни влогове, интересни за хората и да помагат на хората. Да няма скука през хора, за да не скучаете, правете и вие влогове. Ще се забавлявате и другите хора. Направете си, например, да кажем, една компания, в която да правите, да снимате различни неща или пък да пишете, нещо да правите, да замазвате света. Да ви кажа, освен да правиме тези неща, аз обичам да рисувам и през свободното си време. Сега ще ви покажа някои мои рисунки. Ето това, например. Това е една стара къща, не знам коя година. Това е рисунка от практика, не я правя с пастели, различни цветове. Сега ще ви ги покажа. Ето ги пастелите, 48-та, липсва един, сигурно съм в чантата. Така, мога да ви покажа и нещо по графика, например, като онази картина там. Тя ми е доста стара, но сега, например, тази. Това е гипсова плоча с орнаменти по нея и драперия. Така. Да ви кажа, аз обичам да жонглирам. Жонглирането е много лесно. Можете и вие да го научите, нето. Аз не мога да както казвам, здравословната храна е наистина полезна. Не казвам, че не е храна. И нездравословната храна също може да ядете и от нея, но не в големи куп. Следващите ни епизоди на влогове по всяко време ще имаме гост, който всъщност има. Така, не знам как предпочитате тези влогове да продължат идиотски начин. Или вие ми дайте теми и ми дайте някакви съвети, защото това е нещо, което правя за първи път. Все пак не съм го правил първоначално да се знаем за това и точно да правим.
Така че ние имаме и още едно шоу, гледайте ги всичките и